И какво за хора? В момента сме в един друг сервер, наречен BGCraft, в който в момента съм на OPPVP-то и с ето тук нещастник или нещастница, не знам. Среща сме тия, но тя не спира да бива или той идея, знам кафе, просто ще открадна всичко, плюс таклата, защото съм нещастник. И ще направя така. Вау, вземи фал демидж. Шит. Окей. И ще лагнем сервера, защото сме шиканяци. Хайде. Така. Няма да правя ревю. Ами, по-точно ще... Не знам какво ще правя, всъщност няма да е тук, ще тук. Нищо нямам. Сервера претърпя рестарт преди... Не знам преди колко време, но не малко. Както виждате, топ 10 килос е най-низкият с 4 кила, така че сервера е чисто нов. Ако искате, може да... бе, такъв ретард ли съм, бе? Можете да влезнете. Описанието ще... Описанието бе аз. В описанието ще има IP-то на сервера, профила, YouTube канала на сам пак. Кажете хай на YouTube. Профила на сам пак, ето този ето тук. Ще бъде профила, както и сайта им, тъй като те имат сайт. И да. В този клип, не знам, че честно казвам, така сядам да спамим. Така. Дано някой каже, няма малко хора. В момента... Не знам какво ще направим. Между другото, като влезнем, това е горе-долу PvP, тъй като сервера е леко OPPVP, поради причината, че аз съм... Защо бе, човек? Защо просто само умирам? О, май гад. Както и да е. Това е бъдеще. О, шит. Аз имам тези неща, които са Protection 2 до Protection 4, но какво ви спира да имам Protection 3 с спидка и питкос? Мога ли да открадна всичкото? Разбира се, че мога да го открадна. Всичко мога да открадна аз. Но тия циганите. Така, отиваме в Ендра чест, ако тук има. Предполагам, че има. Така. Между другото искам да обсъдя една тема в следващия клип. Ще бъде дали абонатите са ми фейк. Ще ви докажа, че не са. С едно нещо, което е нещо като доказателство, но няма да бъде в този клип, защото това е следващата идея за клип. За канала на сервера се абонира, окей. Сам пак го казва, мисля, че има и друг канал. Да, ето го тук. Един момент да си го копна. Така, това може да не е неговия канал, може да е на сервера. Ако това е друг канал, а не този на сам пак, ще го сложи него в самото описание. Няма хора, както казах по раповете, защото няма смисъл. Става много тъпо, освен това 3 ревюта, не ревюва, един след друг, става малко тъпо. Защото в смисъл, кой иска само на ревюта да гледа, си някой иска да гледа нещо. Сега искам да пиша някой едно в едно за клип. Между другото, клиранах си малко лага. Да, клиранах си малко лага поради причината, че този сервер някакси има 1 милиард милиона плагина. И вече супер много ми лага. Както видите, мога да отида към големия спам и към по-чистата земя няма да ми лага. Сервера е... Ей, фак. Чакай само да пишем да нарелоудва. Ще снимам. Че снимам. Между другото, ако искате да ви направите интро или нещо от сорта, тъй като на мен не ми се занимава, може да ви направите в, не знам, може да ми го пратите по скайпа, просто да ми кажете как ви е скайпа. Easy peasy. Така, нека ни види. Така, той е на геймод и не мога шивам. Но мога и това прасе. Не. Така, мога да вляза в топ скилс. Това ще бъде яко. Ако ще направя друг просто профил и си фармя килове, но сега няма да го правя, тъй като общо взето е тъпо. Между другото, направих декада.
Не. Го. Не. Така, окей. Не искам да револдва, защото ако револдне, трябва да спирам клипа, трябва да почвам отново и такива тъпти. Пък, ако да го направя това, което ще бъде първо, че е много ретардско, второ, че ще ми види първата и ще бъде много тъпо. Друго, което искам да кажа, между другото си сменям скина от този. Сега ще ви излезе снимка на екрана, сигурно или пък не. Какъв ще ми бъде? Ако съм го завършил, ще има снимка на екрана, ако не, няма нищо да има. Един момент само да стац. Фак, не излиза нищо, фак. Якото между другото е... О, тук има рафт. Рафт пък и аз... Такова. Аха. Ко? Айде, дойде PvP-то. О, виж толкова хакер е. Не, виж, той просто си флайва. Няма как да отлак. Да, човек, това е супер нещастно. Сте 2 в 1 и ми играете хак. Какво да кажа, човек, това е много тъпо. Освен това да кажа, друго не мога. Да не му напиша. Един умря ли, бе? О, шит, изи. Това май беше хакера, между другото. Не, това е хакера и другия е хакер, защото когато дойдех тук, както видях, той ни флайваше. Това през половината време беше много надлъг. Така че много шит. О, той имаше 2 лега. Айде, и то умря. Съм толкова място ли, бе? Fire Protection. На тия къщата мога да има някъде тук. Защо клирнаха айтема? О мага. Те клирнаха всички айтеми, нали? Ей, баси шита. Окей, поне взех една глава и... Ей, баси тъпото. Това беше тъпо, което стана, бе. Как ще клирнат айтемите, бе, човек? Баси смотането. Между другото, искам да направя поредица за ревюта. И може би някоя друга игра искам да направя, но не се сещам за такава, поради причината, че игра главно Майнкрафт, не съм Майнкрафтър. Ако искате, мога да направя клип на Clash Royale, 10 арена, 9 съм. Те какво имат? Тук дали има някакви къщата? Между другото сервера мисля, че е серверата е резиденция. Не обичам много резиденции. Но някои сервери са доста по-забавни с резиденции. Това беше мъжно. Сам пак аз ще се unsub и сам пак каза трябва ми нападката. Да, сам пак. Между другото, не знам на колко да съм гледал клиповете. Смях се на един от клиповете. Много. Той знае за кой клип става. Дума. Така, тук според мен няма да има нищо. О, той има шекирка. Breaking 2. Breaking 2. Или не? Дайте сега. Така ги пръснах и двамата, бяха партройка. Какви вече бяха? Шарм двойки ли са били, бе? Аз къде го взех това? Кит PvP май. Да, Кит PvP. Явно сервер е горе до PvP. И това е якото. Да. Между другото сервера аз бях играл в него преди не знам си колко време. Но просто сега направих клип на него. Окей. Клипа ще го направя някъде 15 минути. Или нещо от сорта. Защото не знам, просто да си не идея. Толкова искам. Толкова ще го направя. Окей. Добре, бонус чест. Няма втори бонус чест, има само един. Така, сам пак хванах 2 хакера. Почти съм сигурен, че не бях хакове, освен това един не можех почти изобщо да го бия. Не мисля, че сервера беше лагнал тогава.
Защото не знам, нямам си никаква идея. Единия беше Diamond Golem, другия беше... не мога да се сетя. Водака БГ. Беше Водака БГ. Вие мога да въртнете клипа назад и да ми кажете, честно казвам. Защото с двойки, за какво са ми? Може би по-шеница. Той всички ме Breaking 2 човек. Някъде мога ли да им остава нещо? Те бяха взели от бонус честа с това. Найс. Клипът ще бъде 12 минути точно. Да, точно така. В момента е 10:49. Клипът ще бъде 10:52. 10:52. 12 минути точно. Да успея да го направя. Така. Това тук е в ранг. За да вземеш своя безплатен ранг, трябва да гласуваш за сервер с Волт. Като гласуваш ще ти даде две бариери. С тези бариери трябва да отвориш селянина и да размениш бариерите за ключи. Това с бариерите не ми харесва поради причината, че така супер лесно можеш да... не знам. Мисля, че бариерите можеха да се чупят само от гейм от едно. И затова не е много, защото може да се тролвате с тях. Но не знам, често казано, какво ми дават тези две бариери. И да, мисля, какво мога да взема от този водкей и дали си струва да ги запазиш тия две бариери. Но да, честно казано, в момента е 11:43 минута, ще падна и само ще чакам да свърши, да, така ми логи. 11:54, 11:55.